Здравейте на всички! В днешното видео ще ви покажа как се занулява сервизна инспекция на Mercedes V204 след сменяне на масло, ако си го направите вие, как да си занулите километрите. Взимате ключа, слагате го, въртите на първото и ви излиза това. Натискате ОК и задържате ОК с слушалката за вдигане заедно около 3-4 секунди. И излиза това. Отивате в System Plus, Gesamtservice Daten. Това ви е всичкото по колата, къде е, колко километра. Отивате на второто, Gesamtservice. Натискате Gesamtservice, най-долното, сервис Bestätigen и Bestätigung. И готово. Готови сме. Сервис дата 560, така. И готови сме.